Здравейте! Днешният клип е малко по-различен. Преди не знам колко време спечелих от giveaway на Галя от My Makeup 2013. Това е подаръкът, който получих. За съжаление не успях. Любопитството ми не издържа и го отворих и го разгледах. Но искам да ви покажа и на вас прекрасните подаръци, които получих, за което, разбира се, много благодаря на Галя. И така, започвам. Първото нещо, което има в пакета е от Neve Cosmetics. Една палитра с два ружа и един контуриращ продукт, според мен е това. Ето така изглежда. Мисля, че контуриращия продукт ще ми стане любимец, защото е точно това тъмно кафяво с по-студен подтон, който създава идеална сянка. Освен това, палитрата е много удобна за носене и определено ще ми стане любима. Освен това е натурална, което е прекрасно. Има и един сапун, който мирише страхотно. Мисля, че е с невен и други неща, които не разбирам. Но ароматът му е невероятен. Друго нещо, което има, едно червил на Аврил. Един цвят, който пробвах и ми стои много интересно и определено ще си направя някакъв грим с него. Има един лак, пак на Аврил, едно прекрасно червено, което аз обожавам и скоро ще се лакирам, така че със сигурност ще го изпробвам. Има и два молива на Neve Cosmetics. Единия е за очи, другия е за устни. Прекрасно синьо. Ето така изглежда моливът за очи. Така изглежда моливът за устни. Много натурален. Ще си ги нося определено с удоволствие. Синия ще ми стане любимец през лятото. Последното нещо, което има вътре, две неща, така да го кажем, са пак на Neve Cosmetics, едни прахообразни сенки. Много интересен цвят. Не съм ги, в смисъл, пробвах ги така върху ръката си само, но определено ще измисля някакъв грим с тях. И имат доста тестерчета. Аз в интерес наистина нямам проблем с този тип сашета. И ми е много приятно да ги използвам. За съжаление, на всички от тях пише на италиански. Както знаете, Галя живее в Италия и ще ми е доста трудно да разбера кое какво е, но пък мисля, че се ориентирам горе-долу по снимките. Много се радвам за ето това олио на Веледа, антицелулитно, и ще го пробвам още днес. И на BB крема на Sobiotic. Също съм голяма мераклийка, така да се каже, и всички ще си ги ползвам с голямо удоволствие. Искам още веднъж да благодаря на Галя за прекрасния подарък. И това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал и до скоро!